И здравейте хора, аз съм Тотко 14 Беби, тук сме Манго Беби. Кажи нещо, Здрасти. Той си би мобилите. Сега сме в мобарената, в експото и си цепим... Което е дропа цепим за експи, но аз търся лукове, да мога да си разбира и между 25 лева, пък съм повече към луковете, не към мечовете. Няма ли един лък да ми дропне? Факъл, че няма никой лък да ми дропне. Само стъди. Аз имам изхъбен лък, ако искаш. Два ми трябват. Моля, ако ми чуеш мишката, човек. Бягай. О, фак. Тук не мога и да бие, не мога да бие. Тук е настроено. Аре, го спрям страни, дето ми върху, дето ми прави. Там. Тук може да си ги стрелям сега. От главата. Так. Щупи ми си меча. Кой бе? Металния бе? Да. Аз съм диамантен. Оле, той може да скъдам почти. Май да върна в къщата. После на лаф енчант. Също, знаеш ко? Дай ми изхабения лук. Аз ще го... Дай ми твоя изхабения лук и тук е в този чест да кажем да го остави. Аз с моя енчант ще ги смесят и ще станат един, нали, такъв нормален. Окей, сега отивам на лапи. Само лапи с лазури така не. Те ще си свърляйте на тези, които са ми нужни. Опа. Стрели. Тук що ви оставих 200 години. Оставя този стрел. Окей, отивам на ларпи енчант. Мам новия телефон. Какво става? 41% батерия. Това го иска да го зарежим 12 часа. Значи плюс едно ми дава тук, може едно... Взема да събирам аз 300 ниво пък. Ще направиш ли TNT? Ники, ако ме пак още на експо да може да събира 300 ниво. Идваш на лапа експо. Идваш ли? Абе, не, аз отивам да събирам такова тръстика. За какво ще? Ами, за TNT такова ми трябва. То тръстика не ти трябва. Ами, за хартия не ми ли трябва? Да. То пък за коти хартия, като пък аз звучи, че забрах как се прави хартия. Всъщност аз не знам точно. Виж не влез. How to make a TNT. Аз тъй се бях чук в началото. За всяка хартия. Сега има един мод, може да си го дропна. Като имаш айтеми, нали, той тук какви айтеми можеш да си правиш, цъкаш той тук как да го правиш. Не помня точно как се правиш. Това е... Дропна ми! Там се стори. Не, дропна ми! Yes! Супер! Още един. Точно в момента, в който не ми трябваше лук, човек, те почнаха да ми дропат само лукове. Кое дава най-много експи... What? Човек, видях, че ми дропна. Не, дай го тук. Мисля, че видях слаймбол, те ми се стори. Ще се види на клипа. Окей, 27. 28 gunpowder още има. 28
Ще ги изчакам да се пусне. Окей. Казвам би ако падне. Трябва да събирам експерт. Вие немски даскал имате ли? Не. Чакай, не трябваше да си казали имената. Карай. Карай бе, някакви. Аз почвам. Вие имате ли? А? Вие имате ли? Да бе, немски човек нещо гари. Маля, още малко и съм 30 години, че ми се приега мъка. Не стане кеф. Ще ме спрях ли ти толкова? Бях ли за толкова? Спрях ли ти минута? Бях ли 5 минута? А човек на половината на 30 ниво съм направо, не мога да влезам по тези. Умиргат. Правя да умиргат. При мен има някакъв равин. Къде? Къде, бро? Горе ще мога да дава. И че са се навъдили кадвъшки тук. Много лики след малко. С малко ще бъде момента наистина, така че се садна, ако не види някакъв тъпенчан. Само ще ми вземе 30 лева. И се съм се питал тези пари от игрите, които ги даваш така в лига, като си купиш нещо с арти. Това арти знаеш къде ми човек? Къде? Превръща се пак в това. Нали си като дареш пари да кажем да си купиш арти? Вече съм Да. писал. Това го чеках. Като един е бил в Riot в трети сезон. Разправя, че значи ти като се платиш за Riot Points, те с Riot Points ти като ги таковаш, ти като ги, нали, като ги купиш и като ги изхарчиш, те Riot Points-овете отиват в акаунта на там на админ, в смисъл на главните, които са на лига. Те нали, и това, те после тези 100 арпи го обръщат в пари и те си взимат повече, разбираш ли? Да. Това е тъп. Защо ми даде такъв тъпен чант? Bitch, please. Чао! Да, фак е? Момче. Да, другия лъв да го обградим. Мощ 3. Само мощ 3 ли е бомба? Тук не сме. Тук репери има. Някой вид. Само 10 търстика. Бабери. Ще оставя тук страни да порасне малко где да я получи. Динков багажник. Единият ми лък се казва Бат Георги, другият Динков багажник. И върви идеално накратко. Са видите се тук. Втората площа. навън. Опа. Стана. Що го дрежи? Не исках. Не искаш. Вашата хрива. Чуеш, ти си... между другото, къде е моята водица?
Само риба хващаш, аз спи, а то пък няма някакъв. Абе, излез от този акаунт. Ние нали щяхме да такуваме? С TNT ли ще го правим или с лава? Да виж как се прави TNT. Ама аз му направих отдолу дупка с лава. Нищо, да сложим TNT по-яко ще бъде като гръми. Как ще го направим? Ние имаме pleasure plate. Имаме redstone, но нямаме pleasure plate. Откъде се взима това? Pleasure plate? Сега ще кажа. Сега ще изпечем малко. Календармен камък. Сега 6 да кажем ще изпечем. Дай малко кол. Днеска слушах радиото Джастин Бибър и стана лошо. Ники, ямо се обади, бе. Не мога. Що? Няма му се обади, бе. Чуй, Какво да му кажа? кажи му какво си писал на това. На майка, ма му се запуши микрофона да не чува това. Малко се крие. Не вижте. Как се правиш при жертва? Ясно. Направих при жертва. То стрик. Няма звън да и го питае. Не знаеш какво му кажи? Какво? Кажи му аз повече не съм ти приятел, защото не ще правиш сега. Факт ще си казах името, това Ники, направих pleasure plate, имаме redstone. Само... Виж как се прави? Не, аз ще видя от теб. Чачи. Не ми хваща сега за развод. Просто така съм се направил 6. Знаеш колко лесното с клавиатура на... Ники, знаеш колко трябва? Какво? Пясък и gunpowder. Сега ще покажа, чакай. Gunpowder аз мисля, че... Само пясък не трябва. Там пясък, аз не знам. Знаеш какво ми пише този идиот, Какво? Скоч. Не, звъните и му кажи. Ще му кажеш те. Сега не ми се звън. Значи няма защитите. Аз се оправих вчера с него дете е излюга, пък сега мен... Аре бе, после сега... За кого му звъня? После като спрем клипа. Не вид? Айла. Знаеш как се изкифят ако влези? Смени ли му паролата, бе? Не. Паткам. После? Аз сега ще направим TNT, ама той да слоем в къщата няма гръмни, защото има анти-TNT. Не е стенто. Щом крипърите гърмят и това. Къде е gunpowder? Дай ми gunpowder. Тук има 17. Нищо, ще сложим TNT отдолу лавата. Хем ще гръмни, хем ще пани в лавата. Не бе, обратно. Права си. Да. Обратно си бъде. Чакай. Това тук... Това тук... Всъщност... Средата...
Вики, Давай. що заглуши? Учи, учи. Шесть, значит. 4, 4, 12, значит, 3, Тут трябва... Я ме фърля още гъмпаудър на мене. И се офърлим да взема. Чули? Едно. Къде има? Имаш 17 в чест, аз го взех. Тебе нямаш ли? А, 21. Искаш ли още? Чакай. Да! Иха! Стак и 20. Къде толкова взе? Аз ги събирах. Изгони го този склон. Аз не ми дава да инвайт на хора, бе. Смисъл, натискам и ми излиза някакви грешки. О, сега пък пясък не. Бъри събери малко пясък. Добре. Ти стой там. Мен беше чудно за кутиите после. За кути тръстика или само да имам? Абе, не знам, аз мислех, че ми трябваш. Колко ти трябва пясък? Някъде 40. Там се държиш. Ники, знаеш колко пиша? Какво? Ники каза, че щом се държиш така с мен, няма да ти обръща внимание и не ти е приятел повече. Ти да го изпратя, бе? Пращай. Като ти звъниш, кажеш да, вярно. Бах ти използвача бъде. Маша му обърна iPhone, аз така. Тихо е. Се занимавам с iPhone от години. Накрая ще се позагледнавам. Аре бе, фървим пясък се събрали конъка. Знаеш кой има готино на моят телефон? На S6-цата. Какво е? Значи като му правя сянка човек се намаля самата яркост. О, да, ти го знам. Пък като е на слънце да виж колко ярък става. Да. Ето не е само при S6-цата. Колко ще телефон любимото нещо. Това. То е нещо голямо отворко, което е при този Стефан. То може и всяко нещо да е. Няма повече, толкова 20 центи накрая. Стига, бе. Лесно се прави, ама. Ям се обади и го питай, о, Емо, какво правиш, ли? Какво е? Чай да направим един тест, ела. Сега ще заключа аз, къде ще се То слък, знаеш как се казва? Как? Димко багажник.
На ти го бат Герги. Чакай. Ти ли ги кръсти? Да. Чай сега правим тест номер 1. То не може, бе. Той ни прецакахме за само да правихме TNT. Изхабихме пада. Нищо, той нали ще падне. Чай ще фърля аз TNT-то и това. Не съм се занимавала да го правя това. Не ме обадим се сега да видим какво ще каже, бе. Къде ще го Що му удрежи, бунак? Копам тук да му скача. Бунак. Не взимам брат Георги. Сега се закопава под земята. Няма да меч. Фак. Не мога да намериш. Бунак. Аз ли? Да. Колко си сигурен? Много. Айронче. Сега хора, това, което виждате, не е това, което не си мисля, че нещо друго ще го използвам, просто не беше от тъй. Не наблюдавам този джоб. Нека наблюдавам в момента. Знаеш ли? Какво прави сега? Чакай да видим. Какво правиш? Я дай. Ходиш наляво на десна. Сега пак се връщаш. Тук някъде беше. Колко си надолу е? Гот. Идваш. Не мисля, какво е чак толкова надолу сега да те търся. Да скачам ли в лавата? Коя лава, бе? Сигурно не знаеш. Не е бунак. В коя лава ще скажи? Да, ще го взривя той центи. Не става да са сървъра, не е позволено. Нищо е, той нали е мой сървър. Ау. Мале! Батна си. Оле. Мале. Яш ми газа. Не мога да рече умра. Къде се порта? Къде си, бе? Що? Там. Къде страдаше? Пък откъде ме виждаш? Какво се правиш да не видя? Аз не те виждам. Фак. Сейчас съм в вода. Не си виждам. Арна Warp PvP. Ела на Warp PvP. Аре. Арна PvP, то се е PvP. Не. Ние сега само да идва накара да отида. Бам по кравата. Бам, бам. Ай, спирам видеото.